Здравейте отново! Надявам се, че всички, за които работата с QuickSolve е от интерес, вече са на линия или ще се включат скоро. Аз се казвам Петя Галинова и съм продуктов мениджър в Peri. Нашият лектор днес е инженер Иван Бръмбаров, който е специалист с дългогодишен опит в проектирането на кофражни решения и скеле, както и в работата с дигитални продукти. Преди да дам думата на инженер Бръмбаров, бих искала да споделя с вас няколко технически детайла, които са важни за днешния вебинар. Той ще бъде записан и видеото ще бъде качено в YouTube канала на Peri България. Ако по време на презентацията възникнат някакви въпроси, моля да използвате чат секцията, където можете да ги опишете. В края на презентацията микрофоните ще бъдат включени, т.е. вие ще имате възможност да зададете и въпросите си наживо устно. Така. И оставили сме време за въпроси и отговори в края на презентацията. За да имаме малко повече яснота за вас, ще сме ви благодарни да отговорите на два въпроса, които в момента пускам в чата. Единият въпрос е: имате ли досегашен опит с QuickSolve? Да, не, 10 години. Това ще е от полза за нас. И откъде научихте за вебинара? Публикация в интернет, пост в социалните мрежи, покана от Peri служител, от друго място. Моля, споделете. И докато вие пишете, аз с удоволствие предавам щафетата на колегата инженер Бръмбаров, който има много интересни неща да сподели. Да, благодаря, Петя. Здравейте и от мен. Надявам се, че се чувам добре. Да, аз ще ви направя демонстрация на работата с QuickSolve. За целта ще използваме една подложка на нашия план, който ще използваме за да кофрираме и за да изградим скелето. Всички, както и спецификации на наличен материал, с който ще работим. Както Петя каза, видеото ще бъде публикувано и всички от вас ще получат тези файлове, така че ако искат в последствие да опитат сами да направят решението, да могат да го изтренират. Ако имате някакви въпроси, пишете в чата и ще отговоря накрая след демонстрацията на тях. Надявам се повечето от вас да са успели да се регистрират в QuickSolve. Регистрацията е абсолютно безплатна, не изисква никакви специална информация, просто имейл и парола. Ако имате някакво затруднение, моля пишете или се свържете с някой от колегите от Peri. За демото ще разработим ето този план. Това е една малка сграда. Имаме някакви околни стени, съответно имаме ядро, една вътрешна стена и ето тази, която е скосена стена. Ще направим едно решение за вертикален кофраж, едно решение за плоча, като тук в ядрото ще имаме отвор за асансьорна шахта и съответно ще направим решение за фасадно скеле по фасадите, като има една особеност, че за тази скостената фасада в момента приложението не поддържа такава функционалност, така че ще направим правите фасади. Също така имам две екселски таблици с наличен материал, с който ще работим. За вертикалния кофраж ще използваме Peri Dual, а за плочите ще използваме Peri Skydeck. Идеята е, че чрез тези таблици можем да си въведем някакъв инвентар от наличен материал, с който да работим и съответно да можем да видим какъв недостиг на материал имаме, така че да можем да го осигурим.
Когато се регистрирате в QuickSolve, имаме отляво основното меню на програмата, чрез което може да менажираме нашите проекти и съответно инвентара, с който разполагаме. Тук една особеност е, че всеки потребител разполага с един инвентар, в който може да си импортира материала, с който работи. За целта първо ще покажа как може да импортираме материала за Skydeck. Това става след като влезем в инвентара. Тук отдясно, чрез това бутонче, можем да заредим инвентарния материал по два начина, или като използваме директно Excel-ската таблица, която можем да аплоуднем, или, само че трябва да я затворя, или можем директно чрез клипборда да копи-пестнем таблицата. Така, това ни е таблицата от Excel. Тук е важно, нали, да се посочат няколко параметъра. Трябват ни първоначалния ред, от който започваме, тъй като таблицата има хедери. Съответно това е втория ред. Трябва ни колоната, която съдържа артикулния номер. Съответно това е колона D и колоната, която ни задава количествата на материалите. Тези артикулни номера всъщност са уникални за всеки артикул от системите на Peri и ако имате нужда да ги намерите, можете да свалите който и да е каталог от страницата на Peri или инструкции за монтаж. И когато отидете накрая, там има спецификация, където за всеки елемент са показани основни размери, описание и ето този 6-цифрен номер, който е артикулния номер, чрез който можете да го идентифицирате. Съответно, след като сме направили това, можем да зададем дали да направим нов инвентар, което означава, че всичко, което до сега е попълнено, ще бъде изтрито, или да го добавим към вече съществуващия материал. В случая, нали, няма значение, тъй като нямам нищо. И тук ми показва, че са добавени тези количества. Съответно, от тази подпора, която имам налична, имам 150 бройки и така нататък. Сега, когато искаме да направим нашето решение, първо трябва да си създадем проект. Това става отдолу от червения бутон. На проекта трябва да зададем някаква основна информация. Име. Страна, нали, това се присвоява директно от клиента, от потребителския акаунт и съответно мерни единици. Най-често работим в сантиметри тук. И ако имаме желание, може да пълним адрес, контакти и съответно можем да си качим дори някакво изображение, чрез което по-лесно да идентифицираме проекта. След като сме създали нашия проект, вече можем да започнем да правим планове в него. В случая, тъй като е абсолютно празен, просто ще си създам нов план. Опциите за системи са за стенен кофраж, кофраж за плочи, фасадно скеле, има решение за мостови стълбове, за подпорно скеле, както и за скелета за достъп или за работни скелета. В случая искаме да направим решение за околните стени на нашия план. Можем да си напишем някакво име. И тук може да изберем системата, с която работим. В случая за вертикални стени, QuickSolve поддържа Duo, Maximo, Trio, Domino или Handset Alpha. Ние сме решили, че искаме да работим с кофраж Peri Duo и съответно можем да си зададем какви са ни геометричните параметри на стените. Да кажем, те са дебели 25 см. Ето тук в плана съм го описал това и светлата височина е 3 метра. Създавам си нашия модел, който в момента е абсолютно празен и сега на първо време трябва да изчертая геометрията на тези стени. Да кажем, ще започнем от този долния ляв ъгъл и нагоре имам една стена, която е 9 метра и 25 см. Нали, за разлика от CAD софтуера, тук нямаме някаква координатна система, която ни задава координати. Можем да започнем откъдето искаме и съответно
изграждането на едно кофражно решение минава през няколко фази. Първата е да си изчертаем геометрията. Това става просто като кликнем и дръпнем в съответната посока, след което в дясно ни се отваря този панел, в който можем да си въведем дължината на стената, съответно от коя страна на червената линия да бъде и колко да бъде дебела. След което потвърждаваме това и имаме нашата стена. Сега искам да направя стената, която е отгоре. Тя е 11 метра и 50 сантиметра. Затова просто започвам да чертая в близост до горния край на съществуващата стена. И от тук, както казах, мога да сменя от коя страна да бъде, тъй като в момента тя ми дойде отгоре на съществуващата стена. От тук мога да я върна отдолу, така че да запазя ето този размер от 9,25. И тук мога да си напиша 11,50, така че да постигна желаната геометрия. Така. Сега ще продължим с долните стени от към оса. Имаме една стена на 5 метра. По абсолютно същия начин. Мога да я сменя така, че да запазя дължината на съществуващата стена, да въведа нейната дължина и да я изчертая. Имаме една чупка от 1,75 надолу. Тук в случая няма да я променям, тъй като съм си запазил геометрията. И съответно имаме ето тази стена в дясно от 11 метра. В случая, само че понеже започнах от външното ръбче на стената, виждате, че външният габарит ми става 11,25, което не е точно. И за да коригирам това, мога да вляза в режима коригирай, да избера стената, която искам да променя и съответно тук мога да я скъся с 25 см, така че да дойде на правилния размер. И накрая ни остава ето тук тази стена от 6,50 нагоре. Трябва да се върна, разбира се, в режима Draw и мога да я начертая нагоре. И за периферните стени ни остава единствено тази скосената стена тук, която е 4,50 в двете посоки. Съответно това мога да го направя като свържа двата края. И може да се наложи малко да я променя на ръка, така че да дойде точно. Сега в момента е по 4,25, но като обърна посоката, трябва да дойде на 4,50. Всъщност да, тук допуснах една грешка, ето тази стена ми стана малко по-дълга, отново мога да я коригирам. Като тук важен момент е, че когато увеличавам или намалям дължината, това се определя от това, кое катинарче в двата края ни е отворено. В случая искам да я скъса от горния край, затова отварям катинарчето отгоре и мога да скъся стената така. И вече мога да си изчертая скосената стена, така че да дойде на правилния размер. Така. Остава ни да направим ядрото и вътрешната стена, като тук има една малка особеност, тъй като на този етап приложението не позволява да снапваме към съществуващи точки, но има един, така да се каже, workaround за това. Ако погледнем ядрото, то ни отстои по 1,90 от вертикалната стена в ляво и от тази стена от долната страна. И мога да подходя последния начин. Мога да тръгна да чертая една стена от тук, която да задам с дължина сумата от това отстояние плюс дължината на самата стена, което ще рече 2,81 и 90 ми прави 4,70. И съответно от ето от това поле мога да задам какво е отстоянието от долния ръб или от
този бутон мога да сменя така, че да бъде от горния ръб, но тъй като ми е известно долното разстояние, ето тук мога да напиша 100, 190 и така правя една временна стена, която ще ми послужи да направи ядрото. След което мога да се върна в режима Edit, да селектирам тази стена и да избера левия катинар и след това просто да намаля нейната дължина до желаната, която е 280 см и по този начин съм си позиционирал правилно долната стена от ядрото. След което мога да продължа с изчертаването на самото ядро. Имаме една стена от тук, която е с дължина 220, но заради снапването става 245 и пак мога да се върна, за да я коригирам набързо. И последно ми е горната страна от ядрото, която ще ми бъде реално 235 см. Не, извинявам се. Ето така. На последно място трябва да направим ето тази стена тук, която ние е в съосие с горната стена от ядрото. И тук можем да подходим последния начин. Можем да тръгнем да чертаем една стена, която обаче не е в оста на ядрото, защото ако е в оста, т.е. ако сменя посоката да е от тук и я създам, тя директно ще ми се присвои към ядрото, което не е това, което желая. Затова ще тръгна да я чертая от долната страна. Ще направя нейната дължина от сумата от ето тези две разстояния. След което ще вляза в режима Edit. Ще избера левия край и ще я намаля така, че да дойде на реалната си дължина. И след това мога просто да я обърна нагоре, така че да дойде в съосие. След като сме направили нашия план, можем да го разгледаме и в 3D, така че да се уверим, че геометрията е правилна и всичко изглежда да бъде наред. Тук е моментът да спомена, че в всеки един етап от изграждането на нашето решение можем да създаваме изображения чрез иконката отдолу, които накрая да се приложат в документацията, която можем да свалим от QuickSolve. В случая ще си направя едно 3D изображение на нашия план. След което сме готови да преминем към втората фаза. Тя е да разделим стената на тактове. Да кажем, искам да направя кофража за стените на два такта, като деленията ще ми бъдат, едното ще бъде по средата на тази стена, а другото ще бъде някъде тук, на около метър от тази чупка. Избирам си съответната стена и от тук мога да задам едно от двете отстояния, да кажем 460 см от долния ръб. И съответно избирам ето тук и искам отстоянието от тази чупка да ми бъде 1 метър. Ето така. И сега мога да, чрез този бутон Split Walls отдолу, мога да разделя стените на тактове и да видя всъщност как изглежда това. Програмата автоматично ни създава тактове, които са на брой колкото са ни отделните деления. В случая това прави 4 такта, което не е това, което желаем. И също така то е чисто илюстративно. Тук можем да си местим стените и просто да си ги нагодиме така, че да изглеждат добре. В случая искам да присвоя ядрото към горния такт, т.е. към жълтия такт 2, а пък тази правата стена искам да я присвоя към зеления такт. Това става като просто избера съответния такт и да кажем, ето тази стена ще я присвоя, т.е. ядрото ще го присвоя към такт 2, а пък към такт 1 ще присвоя правата стена. Също така, тук мога да окажа какво ми е граничното условие на прекъсването. В случая, тъй като това е такт 1, тук ще имам някаква преминаваща армировка, но ако ситуацията беше друга, мога да селектирам края на кофража тук и да избера всъщност някакво друго положение. Например, да имам връзка с съществуваща стена или да няма друга стена или да бъде Г-образна връзка или Т-образна връзка.
След като сме направили това, също можем да видим по-подробни детайли на нашите тактове. Ето тук можем да видим какъв е обема на бетона, съответно каква е кофражната повърхност и какви прави и съответно раздвижени или ставни ъгли имаме. В случая виждаме, че имаме 4 ставни ъгъла във втори такт, което може би не е най-оптималното деление. Съответно можем да го направим наново, ако решим, че е необходимо. След което можем да преминем към следващата фаза, която е всъщност приложението да ни сметне нашето кофражно решение с избраната система. Това се случва чрез бутона Shutter. И тук програмата ни пита дали искаме да използваме някакъв материал от нашия инвентар, но тъй като аз материала, който вкарах е за Skydeck, т.е. за плочи, в момента няма особено значение какво ще избера. Да кажем Yes. Да, съответно получаваме нотификация, че нямаме достатъчно количество, съответно имаме липси на материал и тук можем да видим обобщен план на нашите тактове, като той включва с черните цифри са указани дължините на стените в съответния такт, с червените цифри това са широчините на панелите, които са ползвани. От 3D изгледа можем да видим по-подробно нашето решение. Съответно можем да си го въртим, можем да си го приближаваме. Ето от този бутон тук можем да включим малко по-реалистична визуализация, която дава повече детайли. Съответно можем да видим всеки един скрепителен елемент, като шпилки, скоби, ригели и прочие. И съответно можем да изключваме или включваме някои от тактовете, така че да можем да ги разгледаме по-добре. Съответно, тук отново мога да си направя скриншот на нашето решение. Следващата стъпка е да видим спецификацията, която ни е необходима. Когато изберем Part List, тук виждаме списък с всички елементи, които са ползвани за нашето кофражно решение. Виждаме илюстрация, виждаме тегло, артикулен номер. Съответно, ето тук в тази графа виждаме какво количество от дадения елемент е използвано в всеки един от тактовете, които имаме, какво ни е максималното количество, което ни интересува, така че да обезпечим материала на обекта. И съответно, ако имаме инвентар, ето тук можем да видим какви липси имаме. В случая сега ще добавя материали за Duo. Мога да се върна в моя инвентар тук и да импортирам, което ще направя директно от Excel-ската таблица. Ето това е нашата таблица с Duo. Мога директно да копирам всичките редове, които ми трябват. И когато се върна от тук, да избера Paste Data from Clipboard. Съответно, директно ми припознава таблицата и тук отново трябва да задам от кой ред започва да чете данните, коя ми е колонката с артикулните номера и коя ми е колонката с количествата. След като направя това, вече е удачно да избера опцията да ми добави към съществуващия материал, защото в противен случай ще изтрие спецификацията за Skydeck и потвърждавам своя избор. Така, когато се върна на нашето кофражно решение, мога да избера Shutter Again и съответно то ще направи решението, но вече ще отчете количествата, които имаме в нашия инвентар, така че да може да ни покаже реалните липси. Ето тук вече може да видите в зелената колонка, това са общите количества, с които разполагаме, а в червената това е недостигът, който имаме. Като последна стъпка от нашето решение можем да създадем репорт, който включва няколко неща. Имаме геометрия на нашата конструкция, имаме такт план, имаме малко по-подробни планове на тактовете, имаме списък с материал, типово напречно решение, което включва и някои допълнителни елементи, като вертикализатори, конзоли за бетониране, обезопасяване, което
програмата автоматично генерира на базата на системата и на височината на стената и съответно всичките изображения, които сме създали. Мога да се селектирам от тук и директно да му кажа генерирай ми PDF документ, което отнема около минутка някъде. Междувременно, ако имате някакви въпроси, моля напишете ги в чата и накрая ще обърна внимание на тях. Ето го нашият PDF документ, както казах, план, такт схема, съответно отделните тактове, спецификацията и изображенията, които сме създали, както и типовия профил. След като сме направили кофража за стените, е редно да подходим към плочата. За целта се връщаме в нашия проект. Това са нашите проекти, а вече като влезем в него, тук можем да видим отделните планове, които сме създали. Сега за плочата трябва да създам отново план, само че имам опцията да не изчертавам геометрията наново, а директно да импортирам това вече, което съм направил като решение за стените. В случая избирам от тук плочи, давам наименование на чертежа, избирам система, за момента Quicksoft поддържа само Peri Skydeck и задавам какви са ми параметрите на плочата, съответно 3 метра светлова височина, 20 см дебелина на плочата и 25 см дебелина на стените. И ето това е важният момент, от тук мога да избера да копирам геометрията от вече съществуващ план. Мога да си избера плана на стените и съответно да си създам чертежа, което автоматично ще ми припознае цялата геометрия, която съм имал до сега. От тук отново имаме няколко фази, през които трябва да преминем. Първата от тях е изчертаване на геометрия, като освен стени можем да създаваме зидове и съответно греди. В случая стените ги имаме готови. Трябва ни просто една греда, която е щурцът, който е за асансьорното ядро. Ето тук директно може да си я създам по абсолютно същия начин, по който чертаят стените. И да й задам съответно дебелина, височина и от коя страна да е на чертежната линия. С което нашата геометрия е завършена за решението за плочи. Ето тук може да ви видите градата. Минаваме на следващата стъпка, която ни е всъщност съществена тук. Дефинираме кои са площите, които искаме да кофрираме, тъй като, както казах, това е асансьорно ядро, съответно това е отвор в плочата и ние не искаме да кофрираме него. Съответно тук може да зададем Area 1, което е тази малка площ, че тя е отвор. И програмата няма да се опитва да слага кофражни платна там. Area 2 ни е същинската плоча. От тук отново, ако има необходимост, можем да променим параметрите на самата плоча. След което минаваме към стъпката кофрирай. Ето първото, което трябва да направим тук, е да изберем с какви подпори ще работим. В случая тук са зададени най-различни подпори на Peri, Multiprop, PEP20, PEP30, PEP Ergo. Очакваме скоро PEP Alpha също да фигурират тук. Като програмата ги филтрира на базата на тяхната носимоспособност и дължина на разтягане, така че да отговарят на нашето решение. Също така имаме възможност ето от този бутон да включим още няколко опции. Едната е да се добави такова краче 50 см, което удължава малко подпората и може да позволи съответно по-къса подпора да бъде ползвана. Или имаме опцията да обърнем подпорите с външната тръба от горната страна, което води до малко по-висока носимоспособност. Тоест, ако включа тази опция, ще имам възможност и някои от по-ниско способните подпори да ползвам за нашето решение.
Но да кажем, че ще работим с стандартните настройки. Съответно, подпората, която ще избера, ще е ето тази PepErgo B350 и потвърждавам своя избор. И другия важен момент при Skydeck е, че кофрирането винаги започва от вътрешен прав ъгъл. В случая мога да избера някой от тези ъгли. Да кажем ето този тук в ляво ще бъде. Избирам го и съответно той ми показва основните посоки. Червената стрелка ни показва посоката на носещите гради, а зелената стрелка ни показва посоката на панелите. След което избирам Shutter и програмата прави нашето решение, където долу можете да видите ето тук информация за общата квадратура на почта, каква е кофрираната част от нея и съответно каква е площта, която остава като а, инвентарен кофраж, нали, където трябва да се изкърпи. Съответно отново можем да видим нашето решение в 3D. И ето от този бутон можем да изключим околните стени, така че да можем по-подробно да видим детайлите на кофража. Както виждате, можете да видите най-подробни детайли за панелите, за носачите, за главите или папаращите глави, както и за подпорите. И от тук също можем да си създадем едно изображение чрез бутона с камерата. След което следващата стъпка е, ако искаме да разделим почта на тактове. Сега в случая за такава малка почта това няма особен смисъл, но ако да кажем имаме много по-голяма площ и имаме също система като Skydeck, която позволява ранно декофриране, можем да оптимизираме използваемостта на материала, като разделим почта на тактове. Да кажем, ето това ще ми е делителната линия. И това ми позволява, след като я създам, да избера ето тази опция, която ми разделя кофража на две половини. Съответно, лявата половина ми е такт 1, а пък дясната ми е такт 2. И тук имам опцията да задам, че в такт 1 използвам ранно декофриране. Като избера тази опция тук, това ми подчертава с жълто елементите, които остават, така че да преподпират плочата, след като кофражните платна от такт 1 биват свалени. И всъщност това позволява материала, който се демонтира от такт 1, да се ползва и в такт 2 в последствие. След което можем да видим нашата спецификация. Всъщност преди това ще ви покажа, ето тук са детайлите на тактовете. Това са отделните повърхности, които се кофрират и съответно обема на бетона, който е необходим. След което можем вече да преминем към спецификацията. Ето може да видите за всеки артикул имаме отново колко бройки се използват във всеки такт и съответно тук на втория ред са колко бройки от съответния артикул остават от първия такт и преподпират плочата във втория. Нали, това се отнася в случая за подпорите, за лайсните и за падащите глави. Основно. А от тази опция мога да включа да се отчете наличния материал, с който разполагам на обекта и съответно да видя какъв е недостига ми. Тук отново мога да създам репорт, който включва отново общ план, план на тактовете, спецификация и нашите изображения. Ето го нашия файл. Тук също така може да се видят сигнатурите на елементите, а по-долу има и легенда, която оказва точно кой елемент какъв е. В случая SLT е носеща града. Имаме нашата спецификация.
Ето това е легендата, за която говоря. И тук всъщност отново може да се видят и артикулните номера. И 3D картинката на нашия кофраж. След като сме готови с плочата, искаме да направим нашата фасада. За целта отново се връщам в проекта и искам да създам нов план, като избера опцията фасадно скеле. Сега тук няма възможност да се импортира съществуващата геометрия, т.е. ще трябва да изчертаем контура на сградата наново. Задавам си име на файла, избирам с коя система ще работя, в случая ще работим с Periap Easy и си създавам нашия модел. За да направим фасадното скеле, всъщност ни трябва само външния габарит на сградата и както ви казах, ето тази стена, за момента не можем да я направим с скеле, просто програмата не поддържа възможността скелето да се завърти под ъгъл, затова ще изчертая само тези контури, които са от другите стени. Първо ще направя един правоъгълник, който е 9,25 на 11,50, който ще ми даде голямата площ. Това става като просто изтегля този правоъгълник. И височината на сградата ни е 8 метра. Само че, да, обратната посока са. Така. След като ще направя ето този правоъгълник отдолу, който е 1,75 на 11. И мога да го изтегля, така че да дойде на разстоянието, което искам, а то е 5 метра. И накрая ще направя ето този правоъгълник, който е тук, който е 6,50 на разликата, т.е. 4,50 на разликата между 6,50 и 1,75, която ми е 4,75. Ето така. Съответно от Edit Site имам възможност в нашия модел да задам, само че тук височината не ми е вярна. Съответно тук мога да видя модела в 3D, мога да си коригирам ако имам някакви грешки и съответно мога да създавам отвори в фасадата. Да кажем, ако ето тук имаме някъде прозорец, мога да цъкна на тази стена, което ще ми даде фронтален изглед на сградата. И ето тук мога да създам някакъв отвор, който да кажем е ето такъв. И ни е на някакво отстояние от долния ляв ъгъл. Да кажем, че сме готови с нашата геометрия. Следващата стъпка е да си аранжираме страните на скелето, т.е. по отделните фасади, където ще заскеляваме в случая. Ето тези двете реално не са фасади, така че тях ще ги изключим. Това става като изберем съответното поле и цъкнем минусът на него. След което имаме редица опции според системата, която сме избрали. Първата опция е по отношение на полетата и това е каква широчина и каква дължина да имат основните полета. В случая 67 см или 1 метър. И съответно каква да е основната дължина на полетата и на пътеките от фасадното скеле. Да кажем, ще работим с скеле 1,3 м. Тази опция може да я изберем, ако трябва да отдръпнем скелето поради някаква стреха или някакъв ръб на покрива, но в случая да приемаме, че нашата сграда е с равен покрив. И съответно тук можем да зададем какво ни е отстоянието на скелето от фасадата. Както и това може да е променливо разстояние, но за момента ще го ставим 25 см.
след което може да изберем какви компоненти искаме да включим в нашето скеле. Основният компонент е дали да е с рамки или да бъде с вертикални пръти или евотоп пръти. Ще кажем, че ще работим с рамки. Съответно, какви хоризонтални елементи да използваме. В случая УХА втора генерация са тези, които искаме да приложим. Естествено, за целият този материал отново можем да си вкараме спецификация. Какви парапети да имаме. Дали да имаме парапети на най-горното ниво, съответно декинга или пътеките, които са за достъп до скелето, с каква широчина да бъдат. В случая ще използваме пътеките на 33 см. Дали да имаме опция за пътеки на самия терен, т.е. ако имаме някаква причина да сложим пътеки и на нулевото ниво, може да отметнем тази човка тук. Съответно, тук трябва да изберем парапетите, дали да са с бордови дъски или да са само с парапети отстрани. Бордовите дъски служат, нали, за да предпазват това някакъв инструмент да не се търкулне от пътеката. Съответно, какви бордови дъски искаме да сложим, да кажем ето тези. И тук може да си изберем с какви анкери да работим. Накрая може да изберем дали да имаме конзоли от вътрешната страна. Ето, чрез тази човка, ако обърнете внимание, ето тук отстоянието, което ни е от фасадата до скелето, можем да я уплътним с малки конзолки. И съответно с горната човка може да включим или изключим защитата, която е отвън на скелето. Това представляват винили, които служат за UV защита и за ветрозащита. И съответно можем и ръчно да окажем някои от фасадите, където не искаме да имаме такива елементи. Накрая може да окажем какви решения за достъп да имаме до нашето скелет. Дали да използваме стълби за достъп, дали да използваме кули, които да ни създадат стълбища, чрез които да се качваме по скелето, или и двете. И съответно от тук може да зададем през какво разстояние най-малко да бъдат тези елементи. В случая трябва да имам стълби през не повече от 30 метра и кула през не повече от 100. След като сме доволни от това, което сме избрали, можем да изберем Preview. Което ще ни генерира триизмерен изглед на нашето скеле. Можете да видите, ето това е фасадата, където изключих ветрозащитата и съответно вътрешните конзоли. Ето тук може да видите, че имат доста по-голямо разстояние. А по другите фасади, където е възможно, са сложени конзолки и съответно тези винили отвън. Ето това е нашата кула за достъп. Някъде по скелето трябва да има и стълби. Ето ги тук. Можете да видите, това са стълби с люкове. Ако включа по-деталния изглед, ето това е стълба с люк върху самата пътека, чрез която се осигурява достъпа до скелето. Съответно, ето тук, където имаме отвор, не е заскелено. Отново можем да създадем изображение, което да приложим в крайния документ и да видим спецификацията на нашето решение. Разбира се, тук могат да се правят и корекции на ръка, ако поради някаква причина искаме да имаме повече от даден артикул. И можем да генерираме крайният документ. Междувременно, докато това става, всъщност ето, той е готов сравнително бързо. Имаме план с контурите на сградата, имаме план с полетата, спецификация и съответно изображението, което създадохме. С което може да се каже, че сме изпълнили основните неща по отношение на кофражните работи и скелетата по нашата сграда.
И накрая искам да спомена няколко неща. Ето от тук, ако имате допълнителна нужда от помощ, както към мен или към колегите, можете да се обърнете, но можете да видите и видеа, които също показват доста от функционалностите, включително в канала на Пери България имаме видеа, които са на български. Ето от тук от втория линк можете да отворите ръководството за работа с QuickSolve, което е доста подробно и ако има нещо, което съм изпуснал или което не ви е ясно, също можете да го видите от тук. И не на последно място ще съм благодарен, ако видите някакви проблеми с програмата или имате някакви препоръки, можете да използвате ето тази форма за обратна връзка, чрез която можем да средстваме на хората, които работят по разработката на приложението, така че това да стане по-добро. Благодаря. Дали имаме някакви въпроси? Да, вече имаме 2 въпроса. Аз само подсещам, че ако е възникнал някой въпрос, можете да го опишете в чата и след малко пускам микрофоните, така че ако някой иска да го зададе на живо, очакваме ви. Имаме един въпрос. Освен Do, какви други системи Peri могат да се използват с QuickSolve? Да, значи системите, които могат да се ползват, можете да видите още в самото начало при създаването. Може би спрях да шервам, само че... Да, ето. Да, извинявай. Още при създаването на проект, в зависимост от графата, за която търсите решение, за вертикален кофраж, както казах, имаме Duo, Trio, Maximo, Domino и Handset с различни височини. За плочи към този момент имаме Skydeck, като се предвижда AlphaDeck също да се поддържа. За фасадно скеле имаме PeriUp, Easy или PeriUp Flex. Имаме възможност за при мостови стълбове да използваме системата VPS. Съответно при подпорно скеле имаме PeriUp Flex или Multiprop коли. И имаме възможност за направа на скелета за достъп или на работни скелета, като и в двата случая работим с PeriUp Flex. И има още един въпрос. Има ли възможност да се импортира план разпределение, който автоматично да изготви план кофраж, скеле или трябва да се преначертава ръчно? Да, това е първият въпрос, който зададох и аз, като се запознах с програмата. На този етап няма такава възможност, но това е едно от основните неща, по които колегите от Германия работят. Очакваме в близките няколко месеца това нещо да се добави като функционалност, така че да може да се импортира подложка от DVG или от PDF. Така че на този етап не, но това ще бъде включено. Идеално, благодаря. Я да видим има ли други въпроси. Някой, ако иска, може да си включи микрофона и да зададе на живо въпрос. Предполагам, че въпросите ще възникнат, когато почнете да работите с QuickSolve. И тогава ние сме на линия и колегата Иван Брамбаров е на линия да помага с каквото може при въпроси, които имате. Искам да попитам, могат ли да се правят ръчни промени на вече готови решения? Тоест, ако вляза тук в дадено решение, да мога да си променя някакъв елемент. Да, нещо, което примерно сме го задали по един начин, но в последствие нещо се е променило и трябва да променим решението. Има ли такава опция? Да, ами на този етап няма. Сега първо QuickSolve е насочено повече към по-семпли решения и нали, неща, които не изискват чак толкова много дизайн по отношение на кофража. Плюс това QuickSolve е направен така, че той следва максимално близко инструкциите за монтаж на кофражните системи. Той просто се опитва всеки един детайл да го направи както е даден в, да кажем, ето тук за Skydeck,
точно както е специфицирано тук. И на този етап не се предвижда да може да се правят такива ръчни промени, но това е нещо, което също сме в комуникация с колегите, така че може би в бъдеще ще включат подобна възможност. Но на този етап не. Някой друг да се включи с въпроси? Лесна ли е работата от телефон с приложението директно на обекта? Със сигурност не бих препоръчал да се опитваш да направиш решение през телефона, но имаш възможност да експортираш ето чрез този бутон в приложението, което е за 3D визуализация. Т.е. ако имам ето това решение за скеле, мога да го експортирам като 3D модел и някой на обекта да може да го, нали, да го разглежда, но по-скоро за целите на работа на обекта бих гледал плановете, които генерира накрая. Нали, това би било по-полезно, според мен. Благодаря. Ако няма други въпроси към момента, остава да ви благодарим за времето, което отделихте този следобед и се включихте в вебинара. Ако възникнат по-късно въпроси, ние сме на линия. Имейл, телефон, контактна форма от сайта, както прецените, както ви е удобно. По всички въпроси за кофраж и скеле можете да се обръщате към нас. И ще ви очакваме и в други вебинари, които организираме, като тепърва ще пуснем информация за предстоящите. Колега Бръмбаров, нещо аз единственото, което ще добавя, нали, пак да повторя, че ще изпратиме материалите, които използвах за това, така че всеки да може да ги разгледа или ако му е необходимо да ги използва като шаблон за негови проекти. И ще се радвам, ако се свържете с мен или с колегите и имате нужда от помощ, винаги съм на среща. Благодаря ви. Ето ги контактите, но също така ще ги получите другата седмица, за още по-сигурно. Така че това беше от нас. До следващи срещи и всичко хубаво!